Здравейте! Сега мой гост е Стефан Балабанов от ВМРО. Здравейте, господин Балабанов! Здравейте. Ще говорим за това дали МВР е способно да се справи с цялата ужасяваща картина и на битовата престъпност, и на политическите убийства в подземния свят, които останаха напоследък. Но в началото бих искала да пусна само две минутки от едно изявление на президента, в което той казва, че когато държавата е слаба, мафията е силна. Ще коментираме това изказване на президента, защото то е изключително характерно. Ако е това, което президента казва, това означава, може би, че мафията управлява. Сега ще го пусна и ще продължим разговора. Добър ден. Първо да започнем от това, че вчера премиерът академик Денков поиска смяна на главния секретар на МВР, защото нямало координация между него и между вътрешния министър. Вие какъв сигнал виждате в тези действия на правителството? А вие какво искате, да се изкара до край сценария от записите и мислите ли каква ще бъде цената? Явно кабинетът използва всеки свой собствен провал като повод за заграбване на още власт. И според мен това е настъпление срещу демократичните баланси, заложени в Конституцията и законите. Но явно Конституцията пречи на управляващите в тяхното желание за повече власт и всъщност очевидно за всички, че те страдат от властва булимия. Господин Радев, ще свикате ли консултативния съвет по национална сигурност след убийствата и напрегнатата обстановка в държавата? Чуха се такива призиви към вас, включително от ваш бивш служебен министър-председател. С кого? С хората от записите и с техните ортаци от тъмните политически сенки. Друго света. Не мисля, че това е от полза за националната сигурност. Изобщо потвърждава се максимата, че когато държавата е слаба, мафията е силна. А държавата е слаба, защото сегашното управление е беззаченото в скандални записи и омерзително съглашателство. И в момента отговорността е напълно размита. С поведението си властта тласка обществото ни към хаос и насилие. Руши демократичния консенсус, който е в основата на мирния ни преход. И без който няма европейска перспектива за България. Знак за какво? Знаете, че и вие виждате навсякъде. Публикуват се черни списъци на граждани и на журналисти. Притискат се медиите. Призовава се към цензура. Овладяват се МВР и службите за опорочаване на изборите и за тяхното използване за корисни политически и икономически цели. Нещо повече. Лумпенизира се политическия дебат с агитки и заплахи. Посяга се на Конституцията и на балансите, заложени в тази Конституция. А коментар за убийството на Алексей Петров? Мисля, че българите очакват отговори. Каква е ролята на Алексей Петров в стъкмяването на коалицията? Какви ангажименти са поемани към него? Какви високи постове в държавата са му обещавани? От кого и при какви условия? Ще приемете ли оставката на... Това е откъса, който аз исках да пуснем. Президента не даде отговор на въпроса дали ще смени главния секретар, който той е назначил при служебните правителства. И сега ПП, ДБ, ГЕРБ и ДПС искат да го сменят и да го натоварят с проблемите, уж че той е виновен. Как ще коментирате тази ситуация и това, което президента каза? Аз не мога да не се съглася с някои констатации на президента, които току-що той изрече, но аз виждам по-големия проблем, че има война между институциите. Правителство и президент не си говорят, нападат се остро. Провал в работата на МВР, непрекъснато се залавят мигранти по 30-40 души по София и по магистралата и къде ли не. Пътната безопасност е в отчаящо състояние. Питовата престъпност отново се вихри, телефонните измами и така нататък. Явно главният секретар, като виш ръководител и виш така началник на всички полицаи в страната, не успя да се справи за тая година и малко откакто е главен секретар. И аз не мога да разбера едно тук. Министъра заявява, че му няма доверие и се заявява, че той не работи с него и главният секретар стои на мястото си. Сега, ако
Аз, доколкото знам, той е мъж с чест и достоинство. Освен това, стои на мястото на престъплението на Алексей Петров. Да, стои на мястото на престъплението, ама какво прави там, аз мисля, че той не знае. Стоеше отзад някъде. Да, и след като министърът ти няма доверие и не иска да работи с тебе, аз не виждам причина ти да стоиш дори една секунда в министерството, нали, ако имаш мъжка чест и достоинство. Плюс това, всеки министър е в правото си да подбере екипа си. Сега, дали правителството иска повече власт или овладява службите, аз не мога да кажа, но не ми харесват тези смени на директори на ОДМВР, 15-12 души, така за 2-3 дни, което не е нормално, защото тези хора, които са предишните, тъкмо са се научили да работят, предполагам, следват нови хора, които за месец и половина до изборите едва ли ще научат имената на служителите си там в тези дирекции. Въобще, обстановката в страната много напрегната и ще се напряга още повече, като имам предвид предизборната кампания, която ще тръгне. Те ги сменят началниците на МВР, тъкмо заради предизборната кампания. Да, има такива... Казаха го в записите. Има такива изказвания, пък и в записите красноречиво говорят, но аз си мисля, че този, който си мисля, че ще спечели избори благодарение на МВР, жестоко се лъже. МВР може да окаже някакъв натиск върху партийни и местни лидери, но хората избират личности в градовете и селата си. И едва ли МВР ще успее да преобърне, така да се каже, изборите. Главната задача на МВР е да се бори с престъпността. Явно управляващите не го осъзнават. Явно не го осъзнават и с тези смени и с тези рокади, които се правят, до никъде няма да се стигне в тази борба. Всъщност, те разчитат, доколкото разбирам от записите, от техните собствени уста, че те разчитат МВР да натисне не лидерите на партиите, а лидерите на престъпните групировки, включително ромските лидери. И така да използва, нали, МВР в предизборната кампания и в самите избори. Още веднъж казвам, трудно ще стане тази работа. Ромските лидери не се натискат толкова лесно, колкото си мислят. Аз съм бил в МВР. Вие сте бил замминистър, аз като такъв ви покажа. Да, и освен замминистър, аз съм бил пряко на улицата в циганските махали. Съм контактувал с ромските лидери. Знам те как могат да се натиснат и как не. МВР тук, повярвайте ми, няма да изиграе съществена роля в провеждането на изборите и спечелването на една или друга партия. А това категорично го заявявам. И докато МВР не се оттърси от тази политическа, така да се каже, зависимост и от това политическо мислене, ние с престъпността до никъде няма да я докараме. Явно по-скоро да се сменя главния секретар, да идва професионалист и да започва да ръководи тези сили и средства, защото по-добре да хванеме няколко разбойника, да спрем битовата престъпност, да спрем отново телефонните измами, отколкото да се чудим кой или някой си кмет да го направим кмет благодарение на МВР. Добре, аз ви вярвам, защото вие сте от Пещера, където сте и сега живеете, да, и работите. Но вие казахте нещо много важно. МВР да се отърси от политическата си зависимост. Да, обаче тези големи убийства, които станаха напоследък, откакто тръгнаха да свалят Иван Гешев като главен прокурор, всъщност това беше ключовия момент, който отпуши тези убийства. Има много признания и коментари в този дух в медиите и на политици, и на експерти, и така нататък. Самия Иван Гешев го казва. Това означава обаче, че МВР е свързано с тези убийства, които са свързани пък с политиците в България. Може да се търси взаимовръзка. Вижте, тези убийства, най-лошото в случая, че те са страшно завуалирани, много добре подготвени. И то доста отдавна. Далеч съм от мисълта, че някой в МВР участва в тези подготовки, макар че може да има хора, които прикриват. Прикриват, да, примерно. Дадена групировка или си затварят очите, или все има едно какво ще се случи. Но това пак е резултат от безвластието в държавата и от слабото ръководство на МВР. Разбирате ли? Аз веднага ще дам пример 4 години назад, когато ние с Младен Маринов бяхме в МВР. Ами ние с главния секретар по 10 пъти на ден се виждахме, обсъждахме разни казуси, а сега те просто не си говорят и си нямат доверие. Разбирате ли това как рефлектира в състава надолу, оттам в престъпността? И тук съм напълно съгласен с президента. Тя престъпността усеща много добре, когато МВР е слабо и тя си вее байряка, така да се каже. Сега, обаче президента каза така,
че няма смисъл да свиква консултативния съвет по национална сигурност, защото с кого, каза той, с тези, които правят тези порази в държавата. С, едва ли не каза, с мафията ли да направя консултативен съвет. Той буквално каза, консултативният съвет не е от полза за националната сигурност. Това е страшно нещо. На практика той затова не си говори с МВР и с правителството. Смята ги за опасни. Вижте, президента получава изключително важна информация ежедневно, бих казал, и той, за да каже такива неща, мисля, че има нещо предвид, което може би и не доизказва. Очевидно. Аз не бих се нел да коментирам неговите думи, защото първо нямам тази информация, но щом президента, една от най-висшите длъжности в държавата, го заявява това, значи има нещо, което го безпокои и той не вижда смисъл да свика Консултативния съвет по национална сигурност. Много тежка ситуация. Институциите, когато са в такова критично положение и не си говорят и не си взаимодействат, страда най-вече българския народ и престъпността се вихри. Обаче президентът е задължен да свиква този консултативен съвет, а последния е проведен през февруари миналата година. Тоест на практика има нарушение на някакъв закон, който президента би трябвало да спазва. Колеги тук в интернет, ето примерно в Фейсбук, Евгений Петров казва, Радев на практика бламира ролята на законодателната, изпълнителната власт у нас, обявявайки ги за неспособни. Ами вижте сега, аз не съм конституционалист и не съм юрист, но според мен никъде в Конституцията не е записано, че точно на 3 месеца президента трябва да свика този съвет. Аз не знам да има такова императивно задължение негово. Просто споделям мнение. Сега, в конкретния случай, националната сигурност на страната, слава Богу, не е застрашена от едно или две убийства, тя е застрашена от войната в Украйна и трябва да се мисли в тази посока, защото виждате какво се случва в Черноморския регион нашия. Руснаците стрелят на 40 км от Бургаския залив по търговски кораби, демонстрират сила, НАТО се опитва да балансира и да, така, да парира тези неща. От тук идват големите опасности за България и трябва да се насочи вниманието и на правителство, и на президент. Аз така мисля и на парламент, колкото се може по-бързо да приключи тази война с мирни преговори, защото с тези въоръжавания на едните и на другите до никъде няма да се стигне. Така че това е по този въпрос, което мога да ви кажа. Сега да се върнем на последните убийства. Ето какво казва Иван Гешев в последното си интервю пред агенция ПИК. Убиха ли Каро, защото е съдействал на една служба, разстрелят на Алексей, атентатът срещу мен, смъртта на адвокат Джингов, което напълно беше подминато от всички медии, брат Галев са свързани, а Пепи Еврото жив ли е? И тук в тази публикация той очертава цялата хроника на тези събития, откъдето идва, че всъщност всичко стартира с атентата срещу него. След това Алексей Петров иска той да се оттегли. Пише той, той отказва тогава и си скъса, нали, оставката публично. След това в края на май последва разстрела на Къру. Дали не беше убит, пише Иван Гешев, защото е съдействал на известна евроатлантическа служба. След това при мистериозни обстоятелства, пише Иван Гешев, се удави близкият до ПП адвоката Сен Джингов. Малко след това научихме от медиите за кончината на брат Галев. На 15-6 вече аз бях отстранен като главен прокурор. Преди дни по-късно беше убит Алексей Петров, а в медиите се прокрадна новината, че издирваният Петю Еврото е починал. Дали гущерят не си къса опашката? Всъщност тук... Иван Гешев намеква, че тези убийства са свързани с политическата власт, която управлява, която иска да се отърве от някои хора. Вижте, действително може да се търси взаимовръзка в тези убийства, които станаха така в порядъка на много кратко време. Само че, за да бъдем по-категорични, по-ясни, трябва да знаеме взаимовръзките на тези хора, взаимовръзките им с политиците. Аз това нещо не го знам. Можем само да гадаем. Действително, последното убийство на Алексей Петров, между другото... Вие познавахте ли го? Да, лично го познавам. Аз преподавам в Пловдивския университет, в неговия факултет, където той е доцент. Никъде не чух едно чисто човешко така изразяване на съболезнование към близките.
Вие чухте ли? Не, това е скандално според мен. А какъвто и да е Алексей Петров, каквото и да приказват за него, той е преди всичко човек, който си загина така нелепо, една жена едва не загина с него. И между другото, България загуби един капацитет в сферата на националната сигурност. Категорично мога да го заявя това. Така че аз се чудя на тези политици, експерти, псевдо и всякакви други, които се изказват версии, предположения и така нататък. Но аз в работата в МВР съм се научил да лягам на факти, да се базирам на факти, на данни. Аз не познавам огледа на местопроизшествието, не познавам неговото обкръжение, не познавам неговите бизнес отношения, не познавам неговите връзки в личния, в бизнес живота му. Така че аз не бих могъл да дам категорична оценка кой и защо убия Алексей Петров. Възможно е всичко. Нека службите да седнат сериозно и да си вършат работата. Нека се съберат съвета по национална сигурност при премиера, както се събра към онзи ден, мисля, да кажат какво имат, какво нямат и да започне да се работи. Всичките... Вие самия казвате, те даже съболезнования не изразиха. Да, това е. Аз съм удивена от това, нали, че има публикацията, сега ще покажа пак на ПИК, но имаше и други. Борисов и Петкови дори не изказват съболезнования. Сарафов бяга във ваканция. Фактически се оказва, че те всички сега ще почнат да говорят как нямат нищо общо с него и едва ли не го познават. Както започнаха. Фрапантно е, не е човешко, не е почтено. Интересно Борисов ми е, мълчи, това е интересно. Да, интересно ми е. Той Борисов няма да откаже, че го познава. Аз съм сигурен в това нещо. Е, той нещо. Говорил, ние даже имаме едно видео. Ами аз според мен мисля, че Борисов мълчи, защото той е полицай и знае, че сега не бива много да се говори. Това е моето лично мнение, но каквото и да каже Борисов, или ще натежи в полза на следствието, или ще обърка следствието. Затова аз казвам, нека хората да си работят спокойно, да спрем с тези изказвания. Станалото станало много жалко. Искрени съболезнования към близките на този човек, към дъщеря му, към жена му, към близките му, към майка му, защото той е човек. Кажете какъв беше като човек, вие го познавате. Аз съм го виждала един единствен път на една пресконференция и нищо не мога да кажа. Вижте, освен така, че се държеше много свойски. Човек, който знае цената си, знае, че е капацитет в сферата на сигурността, опитваше се да помага в много области, знаете, преди време той беше и съветник в ДАНС и така нататък. Съвсем нормален човек, съвсем нормален преподавател и доцент, който е така натрупал житейски и научен опит в годините. И аз затова казвам, ние загубихме един капацитет. Какъвто и да е бил в миналото, Алексей Петров ще остане в сферата на националната сигурност като един от капацитетите в България. Дали няма разчистване на тези лица заради някакъв натиск отвън? Смисъл, Иван Гешев също намеква за това. В смисъл да изчистим терена от хората, които знаят много и то знаят свидетелства срещу нашите управляващи. Злепоставящи свидетелства. Възможно е това. Даже преди, мисля, два дни Красимир Петров, бившия шеф на Баретите, в едно интервю каза, че няма да се очуди, ако някой външен център е организирал и поръчал това убийство на Алексей Петров. Вижте, със своите знания и компетентност, той обязателно пречи на някаква групировка, чужда служба и така нататък. Вярно ли обаче това според вас, че руснаци може да са намесени? Аз не изключвам тази версия, защото последно време се коментираше, че Алексей Петров може би ще бъде шеф, новия шеф на ДАНС. Да. А кой той самия казва, че са му предлагали за министър на МВР или някакъв висок пост в ДАНС. А кой гони руските шпиони от България? Естествено ДАНС. Кой би имал изгода да се отърве от един капацитет, който съм сигурен, че ще да изгони още толкова руски шпиони в България, защото ги има? Така ли? Разбира се. Но вие да не мислите, че те са само в посолството. Те са инфилтрирани в всички среди на нашия обществено-политически живот. Пък да не казвам колко влезнаха сега с тези така наречени в кавички украински бежанци от войната. Украински бежанци от войната с БМВ-та, с Мерседеси по 200 000 евро, по най-скъпите ни плажове и така нататък. Вие смятате ли, че в тези хора няма инфилтрирани руски така доверени лица, да кажа, ай да не казвам тежката дума шпиони? Така че, може би е попречил някъде, но аз пак казвам, мога само да гадая, не познавам фактическата обстановка
И бих така апелирал към изказващите се в медиите да спрат в крайна сметка и службите да си свършат работата с помощта дори на партньорски служби. Аз мисля, че може да се постигне успех в разкриването на това убийство. Да. Сега, ще покажа на Афера БГ една публикация на Весела Томова, която е била близка с него. Тя се е добрала до снимки, в които кръвта му е на земята по листата. Разказва много, много големи, може да ги видите, сега ще покажа и още снимки. Разказва големи подробности за техните отношения, Веселина Томова. Ето и тук. Тоест, ето още една такава снимка, в която има кръв по земята. Съжалявам, ако разстройвам някого с тези снимки, но действително трябва да показваме всичко, до което се доберем, защото виждаме, че всичките тези случаи потъват в една мъгла. Нищо не се разкрива. Сега, бащата на Кирил Петков, с който се е познавал с Алексей Петров, е отказал да коментира отношенията си с него. Има различни версии, ето тук на Mediapool.bg, в които се говори за връзките между последните убийства и оттеглянето на главния прокурор. Прави се дълбок анализ на всичките контакти на Алексей Петров още от самото начало и в престъпността, и в политическия живот. Кажете, как е възможно такъв човек, който обаче, вие казвате, ето преподавател, обаче той беше в Октопод. Той беше замесен и в наглите, струва ми се, някъде се появи според Цветан Цветанов, който даде такова интервю. Неговата фирма Лефинс сега изглежда отново под външен натиск, поне такива коментари има, е принудена да фалира. Изглежда, може би, убийството му има връзка и с това. На практика този човек ще стане шеф на ДАНС или замшеф, или някакъв фактор в ДАНС. Как е възможно това нещо? Вижте, аз съм служил в МВР точно в мутринските години. Трябва да ви кажа, че тогава на мода бяха други фигури в подземния свят. Аз никъде не съм чул Алексей Петров да е рекетирал, да е изнудвал, да е убивал, да се е бил по улиците, каквито случаи имаше фрапантни. Това първо. Второ, безспорно в годините на прехода, доста личности като него натрупаха първия милион с не до там почтени законни средства. Какви са те, аз не знам, казвам, че не знам бизнес отношенията му. Само, че от тогава минаха повече от 32 години. Алексей Петров по това време е бил на 30, сега на 61 загина. В този период всеки човек би могъл да осмисли своя живот, да учи, да направи преценка, да съпостави нещата в миналото и сега и да тръгне по друг път. Така че аз не бих го приквалифицирал в категорията бандит този човек. Като имам предвид научната му така дейност през последните години, вероятно има извършени не до там законни и нерегламентирани дейности, но кой не ги вършише в оня период? Нека да погледнем сегашните бизнесмени и да ги питаме как са направили първия милион, да видим колко от тях ще могат да ви отговорят категорично. Така че аз вярвам, че човек може да се променя и да се усъвършенства непрекъснато, като разбира се прави оценка на живота си и тръгне по друг път. Това е моето мнение. Казвате, че може да се е променил. Нека да чуем какво казва. Едно кратко видео, в което Бойко Борисов говори за Алексей Петров преди време, преди убийството. Тогава Цветанов беше министър и главен прокурор Велчев дойдоха да кажат, че тече полицейска операция. Аз нямаше как да възпрепятствам подобна операция. Защото днес някой ще каже, що си възпрепятства. Впоследствие той беше оправдан по всичко. И за да няма никакви спекулации, защото ние с него цял живот сме противници. Не казвам, че сме врагове, но сме противници. Винаги.
и в спорта, и в живота. Но той беше най-добрата барета. И ако Христо Иванов, особено пък неговия генерал Атанасов, които си позволяват да говорят за Алексей, знаят действително неговото минало, когато като барета задържа най-големия терорист в Европа, мисля, че беше на Централна гара, вече минаха доста години, който си ноше граната с изваден шплен, за да може, ако го застреля снайперис и винаги се движи с хора да ги убие, той се хвърли върху него и реализира операция. Сега, известно е, че Алексей Петров е бил много добра барета и той участвал в някои от най-значителните такива инциденти, например в обезвреждането на тази терористична групировка Бадер Майнхоф, където лично той се проявява много така храбро. Обаче се появиха сега коментари, че изведнъж още един от тези хора, от които Бойко Борисов изглежда иска да се отърве, изчезна. Отново се появява такава. И едно време, когато Бойко Борисов беше главен секретар, пак се говореше, той пръв отива на мястото на Дълтрупа. Вижте, аз не бих направил такава връзка. Преди малко Бойко Борисов каза нещо много важно. Те може би да са били противници и спорта, и може и в живота, но никога не са били врагове. Вижте, между тези хора, между каратисти, барети и така нататък, има едно много дълбоко мъжко приятелство. И според мен то никога не може да прирасне в война и някой да иска да се отърве от другия. Добре, обаче вие си спомняте как проснаха Алексей Петров, Цветан Цветанов, като вътрешен министър. Бойко Борисов тогава не може да не е знал. Борисов твърдеше, че не е знал и нищо не е могъл да направи. Той каза, че е имало операция, той не е запознат с детайлите. Как ще се направи такава показна акция, унизителна за Алексей Петров, която даже е противозаконна да го показват по този начин? Те, между другото, баретите действат точно така. Във всички Алексей случаи. Алексей е бил страшно обиден. Категорично. На кръв може даже би, може се би, говореше. Може би е имало елемент да му нанесат поражение така на чисто човешкото достоинство. Това не го изключвам. И след това стават и се сдобравят. Аз съм убеден, че Бойко Борисов не е знал подробности за тази операция. В смисъл такъв, че едва ли е разпоредил да го проснат като чувал и да го унижат. Това е по-скоро работа на онзи прокурор, който говореше, падни на колене, ти си престъпник. Сещате ли се за онзи прокурор? Чак и му забравих и името, когато арестува бившия военен министър. Има такива хора в екипите на баретите. Вижте, каквото било, било. Може и така да е, може и да са искали да го унижат. Но в крайна сметка се да го оправда по всички обвинения. Да, обаче Цветан Цветанов разказа сега в интервюта как са били обработвани свидетелите, които са се отказали от доказателствата, как е премахнат прокурора, как е махната съдийката. Така са го оправдали. Ами то в нашата правораздавателна система едно дело, като се точи по 2, 3, 5, 7 или 10 години, как няма да има обработка на прокурори, на следователи, на свидетели? Виждаме в развитите цивилизовани страни, направи нарушения, хващат го за охото и го водят в съда веднага. Веднага в Германия, ако минеш на червен светофар, те осъжда съдията на обществено полезен труд, ако нямаш пари да си платиш глобата от 2000 евро. Примерно. Случай с мой съсед в моя град. А тук в България кога ще го видим това нещо, извинете? Говорим за елементарни случаи, камо ли за някаква такава силна и сложна разработка, каквато е била по Алексей Петров и така нататък. Според вас трябва ли да бъдат разпитани за убийството на Алексей Петров, Кирил Петков и Бойко Борисов? Ами ако прецени наблюдаващия прокурор, трябва всеки да бъде разпитан. Те не правят изключения. Значи обществена тайна е, че и двамата са го познавали. Кой по-малко, кой повече общувал. Така че аз мисля, че няма никакъв проблем да дадат показания, каквито интересуват прокуратурата и разследващите органи. Да. Алексей Петров е бил спонсор и съветник на Продължаваме промяната и Демократична България. Най-малко му дължат това, но Кирил Петков в някакви изявления сега нищо особено не каза по този въпрос. Нека да отворим сега. Ето сега видяхме кадрите на Алексей Петров, който е проснат на земята преди секунди. Нека да отворим телефона за зрителите. А сега да ви попитам, дали е способно да чуем зрител веднага и ще продължим разговора. Слушам ви. Добър ден. Вашия гост спомена, че през мутренските 90-те години е работил в МВР. Били сезирал в
кой отдел управление е работил и как като служител на МВР и неговите колеги са допускали развихрене на мутинските битки в улици, по села, по паланки. Нали? И терора, който така наречените мутри упражняваха върху редовите граждани. Гаражчета, магазинчета, леки коли, лепенки, застрахователни и така нататък. Какво правише МВР с този период, така че тези хора ги умееха безнаказано. А известно ли му е, че голяма част, ако не почти всички спортисти, които се вляха в българските групировки, които бяха от Левски Спартак, бяха на щат или на Народната милиция, или на Държавна сигурност. Било сержанти, било старшини, а пък по-изтъкните спортисти бяха дори офицери. Същото и в ЦСКА. Те бяха на щат на въоръжените сили. Пак по същата иерархия. Същото беше и в Славия. Строителни войски. Това не му ли известно? И кой излиза, че милицията, Държавна сигурност, армията и строителни войски след 90-та година изведнъж техни кадри образуват улични борщински групировки, а пък Министерство на вътрешните работи така с интерес и любопитство ги наблюдава, пък дори след години ги героизира едва ли не. А би имали някакви такива разни работи в миналото, ама то е минало. Ами господине, защо от научните институти на ДАН, от института по микропроцесорна техника, по изчислителна техника, по микроелектроника, по специална оптика, по специална техника, по специална електроника, институт по мишлено строение, по електропромишленост, не излезе ни един бандит на улиците. Пък все се набутаха бивши служители на МВР, били то спортисти. Значи престъпността откъде е генерирана? Къде е зародиша на престъпността? Тие работи, ето ви говорите, вие мислите хората, че са малумни. А Василий Петров къде е завършил висше образование? Бил ли е някога офицер? Кога му е присвоено офицерско звание? На мен ми е присвоено офицерско звание по щат на Държавна сигурност, нали, 80-те години. Като софтуерен инженер, примерно. А добре. На вас кога ви е присвоено офицерско звание? Благодаря както ви. Алексей Петров е доцент, пък има ли висше образование или няма? Благодаря ви. Благодаря ви. А всъщност ние се занимавахме с биографията на Алексей Петров. Стана ясно, че той е бил служител на Държавна сигурност, също на 6-то управление. Сега, аз веднага да отговоря на зрителя, защото той зададе въпроси малко и в разказ премина. А той попита къде съм служил по мутринските години. Веднага му казвам, от 92-а до 97-а година бях началник на районно управление на МВР в град Пещера, което включва в територията си градовете Батак и Брацигово и още 10 села. Как сме се борили с мутрите? Ами много лесно се борихме в тези малките региони, не ги допускахме. Даже бих си позволил да кажа, че ядяха много бой от нашите служители. С много нестандартни средства работихме и могат да го потвърдят мои така съграждани, които чуват сега. И нека един от Пещера, Брацигово и Батак да каже дали са рекетирани и дали има рекетирани магазинчета и така нататък. Бяха провеждани хиляди операции през нощта, съвместно с Пазарджик, Пловдив, съседните дирекции, така че сме успяли по някакъв начин. Сега, зрителя казва, че считаме зрителите за малоумни. Това, опазил ме Господ да считам българските зрители за малоумни и въобще никой не е седнал тук да героизира мутрите. Той е прав, че от средите на МВР напуснаха колеги и станаха мутри, отидаха да работят от другата страна. Той е прав, че имаше служители, които бяха с офицерски звания и им плащаше МВР за това, че са спортисти и то доста добри. Някои от тях станаха, преминаха от другата страна на барикадата. Но далеч съм от мисълта да мисля българския народ за малоумен. Никой не героизира мутрите. Аз съм се борил цял живот против тях. Аз казах в самото начало на това интервю, че всеки човек има право да осмисли живота си и да се променя непрекъснато. И за Алексей Петров твърдя, че има не едно, а две висши образования, защитена докторантура и доцентура. И освен това, никъде в годините, в които аз съм служил, пък и след това, не съм чул той да е убил, да е набил и да е рекетирал. Това беше моето изказване. Аз не знам зрителя защо си прави такива му заключения. Та толкова по въпросите да, на зрителя. Да, благодаря ви. Нов зрител. Слушам. Добър ден, госпожа Рудов. Исках да само това да ви помоля да
поканите генерал Димо Гилоров, днеска сутринта имаше друго интервю в друга телевизия, в която имаше доста интересни факти и точно опровержение на това, че Алексей Петров е имал даже висше образование. Това е нещо, което наистина ми е интересно да видя от две страни да се засичат, защото истината е по средата. Не знам каква е точно. Защото сега ни излизат най-различни версии. Ние сме хора, които седиме, гледаме и схващаме се за главата за как ни е управлявала мафията, а да си помислим, че тая мафия, вдигнати и умрук излезе, каза мафията долу, мафията вън, той си вкара мафията в правителството и сега не мога да разбера защо не готува срещу мафията. Това са си негови протежета, негови рожби. А още нещо по-скоро ме изненадва. Ами като толкова е знал какви са великолепни тия момчета, които той ги вкара и каза, че ще оправят България за 2 месеца. Защо не вкара бащата на този човек, който не може и да говори? Той така и така ходи да говори, за да разберем какво казва сина му. Той да го беше вкарал в правителство или това, или той също се крие. Той всъщност е мафията, която седи зад гърба на сина си. Един Господ знае. Така че, наистина, ако имате възможност, поканете Димо Гилоров. Днеска много интересни факти изнеса, които за мене са по-точни, отколкото това, което в момента се мъчат да ни представят. Приятен ден! Приятен ден! Аз намерих интервюто на Гилоров за Алексей Петров, но той не е сигурен. Той предполага. Няма да го четем сега цялото, може да го видите и вие в интернет. Той предполага, аз не знам дали изобщо той има диплома. Той не говори с никакви факти, така че... Вижте, има една система научна, тя е електронна, НАЦИТ се казва. Всички доктори, доценти и професори са регистрирани в нея. Сега в България, за да станеш доцент, няма как да стане това, без да си с висше образование, магистратура поне, да си защитил докторска дисертация, след това тя да прерасне в доцентска дисертация. Така че това, което говоря зрителите, е абсурдно. Не бих могъл да споря тук с тях изобщо, защото... Не, те казват за Димо Гилоров какво е това сега, дело. Димо Гилоров може да не е сигурен. Но той не е сигурен, да. Той не е сигурен всъщност в това какво висше образование има. Доколкото знам, Алексей има икономическо образование. И сега, това ли трябва да коментираме един доцент, който е станал без висше образование? Това е абсолютен нонсенс и зрителите се заблуждават. Сега да чуем още един зрител и искам още един-два въпроса да ви поставя. И аз слушам ви. Ще бъде много кратък. Вие казвате, че той има икономическо образование. Добре. И това е, ако защити докторат на икономическа тема, това първо висше образование ли е? И ако направи, след това стане няколко публикации, има, да кажем, 4-5 и стане изложен, както висше образование ще има. Нещо баш не знаете да будете според мен, кое е висше образование, кое не е. Икономиката да, но доктората не е второ висше образование. Доцентурата също не е трето висше образование. Така че малко си сверете часовник. Никой не говори за това. Току-що обясни господин Балабанов за висшето образование. Не искам да влизам в този спор, защото той е безсмислен. Няма значение, наистина няма смисъл и е дребнотемие в случая. Да, абсолютно. Защото има ли е, няма ли е това... Това лесно се проверява. Освен това, това не е важно за неговото убийство и за ставащото в политическите среди в България, защото той е толкова близък с политиците и защо точно него елиминират и ликвидират, за да го премахнат. И тук имам един въпрос пред Веселина Томова. Той казва, Веселина много подробно описва своите отношения и разговорите си с него. Всъщност той и казва, даже и показва чатове и най-различни разговори, с които той разполага с различни хора и се предполага, тъй като той е бил и експерт по киберсигурност, че той е участвал в това следене и послушване на различни хора и притежава цели разговори, които са копирани от техни чатове. Вижте, безспорно е, че Алексей Петров е търсен от политици и бизнесмени за информация. Това е безспорно. С кои точно? Къде? По какъв повод? За какво? Това трябва да го установят разследващите и службите. Те в момента го правят.
Това няма смисъл да спорим по тази тема. Той е човек много информиран, човек свързан с израелските служби и така нататък. Лефин се с израелски капитали, участия. Въобще е една така много информирана личност. Какво е правил? Кой е съветвал? Участвал ли е в сглобката на правителството? Не е ли? Има ли заплахи от бизнесмени? Кое е обкръжението му? Кой би наследил тази империя могъща негова след неговата смърт? Това ще го установят разследващите и ние не бихме могли тук с вас да коментираме, само да гадаем какво би могло да се случи. Но дали ще се осъществи това, тази наша прогноза, че и това убийство ще остане неразкрито, както всички останали? Аз винаги вярвам в нашите служби и знам, че те са в много добри отношения с партньорски служби, ще потърсят информация и надявам се да бъде разкрито, а не да остане в тази гръба. Казвам, надявам се, но дали ще стане така, Господ знае. И последен въпрос. Способно ли е правителството на ПП, ДБ, ГЕРБ и ДПС да се справи с престъпността у нас? Всяка държава е по-силна от престъпността. Това е абсолютна максима и проверено в живота. Въпрос на време и въпрос на политическа воля и желание дали ще заработи това правителство с останалите институции, да ще завъртат големите зъбни колела, за да се завъртат малките по-надолу и за да успее да се справи до някъде с престъпността, защото никоя държава не се е справила на 100% с престъпността. Ако не го направи, тежко ни е горко. Защото се вещаят и нови убийства. Това да бъде началото на... Никога нищо не бива да бъде изключвано. Войната. Дано да не стигаме до там. Да. Ами, благодаря ви много, господин Балабанов. Последно да ви попитам, и така сте тук в Пещера, как се очаква да премине кметската кампания? Ами вече се оформят няколко кандидати, доста ярки личности, правят се листи партийни и така нататък. Вижте, в нашия край нещата са по-спокойни. Има малко оплюване по Фейсбук и в медиите, но това са нормални неща. Очаквам всичко да мине нормално. Вас ще ви видим ли в листите на ВМРО? Да, аз ще бъда в листата на ВМРО и най-вероятно ще вода листата. Останах още няколко дни, за да бъдат утвърдени от нашата централа. А за кмет? За кмет съм бил три пъти кандидат. Кмет, а народа казва, три пъти мечка играе, стига толкова, има по-млади и кадърни момчета от мен, включително от ВМРО, и ние ще издигнем свой кандидат. Да, благодаря ви много. И аз благодаря. Желая ви успех. Ще се видим отново след 15 минути.